Здравейте всички от YouTube, аз съм Мишо и тук при мен е тоя. Марто и... Омага, къде са? Тук при мен е Марто и това. И Роджи. Аре, хвърляйте всичко, хвърляйте тук всичко. ще има евент, май, да. О, евент. Омага, аз съм припълнен, инвентарито ми е пълно. И да, тук... Diamond Block! Ами аз вземам. Ами аз също. Аз за сега имам... Изгубих с някой ги взимам. О, колко дома блокове. Diamond блокове 8! Аз имам 30. Аз имам 17. 18. Аз нещо вземам най-много. Имам 22. Аз казах вече, здрасти, Роджи, нали ти сме няма да открити. почнеш да снимаш. Аз не снимам. Що? Ще снимам после. Окей. Diamond блок! Ние забогатяхме, бе. Аз имам вече 49. Аз съм 24. Вече 50. Аз сега малко енчант ябълки, умръзна ми от дъма блокове. О! Ох, легендарки! Имам 3, Имам 5. 4, 5, 6, Да, аз нищо не мога хвана. О, аз имам 8. 8, 10, 13, Аз имам... легендарки 15, О, 11. 16, 12. 17, 18. Да. 15. Дъма блокове! Убирайте, брат! И дъмато не е излишно. Ще има дъма сетове. За всички. 16. О. 20. Горни пълки. И 34 дъма блока. Върви добре. Нали? Храна, Представете ли се да крашнем сървъра? Да, това ще е гадно. 60. Така, в момента Аз виждате сладна. има евент, пържолки. Абе, ние имаме пържоли колкото всичките. Ние нямаме. Обирай бе, не са излишни. Да. Все Я- пак. Някой ден ще ни свърши ще ни свършат пържолите. И после ще О, някакъв Има ябълки, бе. след евента ще си правим хоум. Аз имам дърва. Ето. Чакай. Ето. Опа. Колко енчант ябълки има? Тя съм 21. И така, някакви диаманти ми работи енчант. Окей. И така. Имам 43 даймонд блока. 44. Аз в Ендър Честа си имам 50. Аз... Енчант ябълки. Енчант ябълки. Знаете, че всичко после го делим. И по аз правя... Тук ще прави ли са? Аз. Адмирати. Админа. Защото... 3 даймонд. Това мята. Диамантите много не ми трябва. О, брони! О, енчант! О, честплейт! Аз не взех нищо. Аз взех честплейт. Това аз не взимам. Бах ти дам. Роди, ти взе ли честплейт? Нищо не взе. Аз взех честплейт. Ако имате още, може да ми дадете после. Projectile Protection 4 и Breaking 3. О, ако имате още, може да ми дадете. Аз нямам. Я сам взех един честплейт. И как го фанах мазно. От всичките, брат, как го фанах мазно. Не, прежали. Диамантен блокове, блокове. О, вече ми мръзна блокове. Искате ли да не си правим брони? В смисъл, за какво са ни брони като няма много хора? В смисъл, да си направим само кирки, мечове и там лопата и брадва и да атакуваме. И да ходим да Не, купим. аз ще правя повече. Да изглеждам. Да, броните изобщо не трябват за сега. Това си готиня честплейт, брат. Ми даде. Имам 40 легендарки, почти събрах остатък. И аз имам 40. И аз. Аз имам 45. Аз 41, и 4, и 5, и 6, и 7, и 8, и 9. Аз съм 49.
Аз имам един стаки до дълъбок. Пако, Аз имам да, стаки няма... 3. Аз имам стаки 3 дълъбок. Аз имам стаки, сега ще ви кажа колко. Аз имам стаки 32. Чакай, тук има ли PvP? Край на евента. В колко часа? Дай това е. Взема тази квота на бродя, докато... В 5 часа. Аз мента я. В 5 часа ще има евент. О, пишете да! Трябва да има над 20 човека 7 часа. Добре, ще има. Ние да ни сливаме. Така, значи и дадох 3 книги. Вчера имаше и дадох 3 книги. Добре, така. Това са ларповите. Ето. Ларп екип, енчант, евент, експи, репер, риболов, шок, смс са враги. И сега всички пишете бак, да омг. И сега ние загубихме. Чай, аз не съм сигурен. Не съм ли да си? Я питайте как се печелят пари, защото зомбите ни дава. Аз ще на Warp Survival. Идвате ли на мен с Warp Survival да справим къща? О, гледайте! Life Survival сега е по-различен. Не е различно. А, не е по-различен. Аре, Ти си Спартак. Чао, Мишо. Да. Абе, стой бе. Не е по-различен, същия си. Хелп ми, Роди! Ау! Аз преплувах. Аз Мишо го оставих добре. Да, аз не съм умрял. Нали знаеш, че ако... Може би ябълки! Мишо, дай ми ябълки бързо! Нямам. Има безплатни. Ами вземи си. Ето го. Аз събиха място за къща. Абе, трудно ми е да игра с една ръка. Изчакайте ме. Тъпа, що това ендермен наби? Дет не съм го погледнал. Ти къде си, бе? Айде, аз съм на същото място, аз се върнах там. Кой се телепортира? Аз, тъпа, Джиев Геймър, преми. Пратих ли ти, Марто? Не ми приема. Аз се обърках с Дайро. Бързо, Марто! Върви, народ е важно. Марто, приеми ми! Приех ти, бе! Не си. Чакай пред ти пак. Извинявай, Марко. Приели ми? Пели? Чакай, бе, шо да те ще Пели. Аре, приеми ми да ем. Как ти си ме изпратил? Ага. Как ми ще ме удряш? Как? Сигурно са, бе. О, га, спри. Тъпа. Абе, давай. Мисля, приеми. О, това се е. Не мога да правиш нищо. Виж ми се. Ела ми така. Аз сега почвам. Ако убия Марто, може да имаме хубав наградник. Ари! Не, Марто, прибери в наградника. Някой може да те убие. Не ме убийте, бе. Не, ние, някой друг. Знам, че ме убийте. Дейте. Няма да те убиваме. А, това е много тъп
Евент 16 часа, но само ако има 20 човека. По-точно ще има евент 16 часа, а в 19 ще има чест евенти, ранг евент, ако има над 20 човека. Да. Ари, върти да мини острова, не искаш ли? И добре хора, това беше от мен. Жал, защото нищо не направихме в другия епизод. Мишо! Ще направим по-яки неща. Ари,